Роси Герова. Няколко път съм споделяла с вас тези, които са били на срещите, за това колко съм благодарна на Новия Мор, на хората, които ме запознаха с Новия Мор, защото аз има години, 2-3, хайде да не са повече, 2-3 години проблеми с щитовидната жлеза, за които не съм знаела въобще. Открих го при един профилактичен преглед и казах, от толкова ще се оправи всичко. Започнах с медикаментозно лечение, което ми беше назначено от наблюдаващия ме лекар. Обаче хормоните си балансираха, захарта почна да играе. И аз реших, че всичко това трябва да го овладея, защото определено насоката през цялото време беше към операция. Трябва да се оперираш, трябва да това и това. Аз казах, че няма да го направя. Значи взех едно много драстично решение, което беше много силово спрямо мен, но го направих, защото ми казаха, че ще си оправя проблема с жлезата. Ходих всеки месец. София, Гълъбово, до Димитровград, по един път. Там има хора, на които казаха, че ме е помогнало, мои близки, за това повярвах. Прави се едно драскане на лицето с скалпел и кръвта, която се освобождава, всъщност освобождава напрежението в жлезата и след няколко такива процедури нещата са окей. При мен не се получи и след поредния преглед при ендокринолог решението беше, трябва да дойде за биопсия. Викам, каква биопсия? 5 лева нямам да ходя на биопсия, не искам операция и това е. И тук е момента да ви кажа, касне ли гълъбчето пиленство на рамото, хващайте. Не се глумете, вярно ли е не. Ако вярвате в човека, който ви го казва, просто отпанете. В този момент срещнах Анмор и моята приятелка каза, ние с мъжа ми ползваме едни продукти от известно време и сме много доволни. И естествено казвам, и това ще пробвам. Почнах да ги пробвам след направени изследвания. Държа да уточня. Много съм благодарна на Листо, че ме посъветва какво точно трябва да правя. Аз естествено малко повече си взех си от всичко, защото не знам какво ще се наложи и просто се спася. И така започнах да се лепа с Painless, Omega, Slim, B12. След месец и половина отново си направих изследвания. И ми казах, спираме лечението с... Моля? Ендокринолог ми каза, спираме медикаментите. След месец и половина? Месец и половина ги лепих, да. След месец и половина направих второто изследване. И да знаете, че нямате захар. Нямате диабет. Всичко това е написано черно на бяло и което какво ми кажа, просто ми даде едни криле, аз нямаше какво да се съмнявам, защото това е проблем, който следиш. Когато не следиш нищо, както е добре. Добре е човек, като е здрав, да почне да ги ползва, за да не стига до този момент. Но когато ти дойде до главата, там вече нещата трябва да са малко по-драстични, по-рязко и по-вярващо, но трябва да повярвате. Повярвате ли? Това е. Благодаря, Муанор. Благодаря на екипа на Муанор, на вас, приятели, които споделяте. Благодаря на всички.